Здравейте хора, аз съм Тортик, тук с мен са Лиам Смоки и Твистър, но обаче тук са му заели скина и затова се е написал Вало БГ. да, и с нас Той- има да, слайд 4. Да. Той на мен са ми заели скина и затова пак влезнах с стария. Да, би трябвало да е Bench 97. Да, аз нищо. забравих да ви кажа, че намерих си нов скин и повече макефи от тоя и затова си промених канала на Бенч и качих интро, което е с Бенч. Да. Ми ако искате да скачаме. Ние днес играем на Skywars в един сервер, казва се Magicraft SAP. В описанието ще има IP на сервера. Да скачаме ли? Скочих! Скачай! Добре, скочи. Добре, при мен си. Да, виждам те. Ако помните, миналия път качих епизод с Тортик, как играхме на Skywars. Да. Хора. Честно да ви кажа, аз такова сега участвам в клипа на Лиам Смоки или Bench 97, защото фейлнах и си изправих клипа, ама нищо. То пак другия път. Ще кача на това синглплеер ли беше, да я знам. Да знаеш какви диамантини неща ми са паднали. Аз имам Ендърпер ли ти? Ми не, ама ела при мен. Добре, идвам. Ти ли си това, ти си? Да, аз съм. О! Избутам. За малко да падна. Няма се да падне, спокойно. Сега Да кой имаш да... някакъв честплей, че аз моя го забравих. Аз ще направя мост до там. Да, остави. Няма, защото аз нямам и трябва да го вземеш твоя. Един отиде на центъра с Ендър Парал. Ако имах и аз, щях Ме да отида. един. Не можах. Стига. Гледай, отсилвам го, не го. Добре, там си, скачай. Там съм. Само ако бях фейлнал мисията. Трябва ми точно Не, ще се подобря. Ето честплейта, бе. Трябва ми точно такова бутуши. Да знаеш какво направих. Сложих дърво. Какъв джампър. И тук се фейлна малко. Кой фейлна клипа, бе? Какво стана, бе? За какво фейлнахте? Няма ли да твори и фейлнахме клипа? Да, ама спокойно, ще се извиним на хората. Валото затваря нещо. Ми затваря. Става. За малко на цяло да фейлнат клипа. Извинете хора за това недоразумение. Стига и той го фейлна на Макс. Сега дойди негоим секси. Да, и някой ме бие без да знам дори. Внимавай, оня цели. Добре, аз се скрих. Това е стена, стеничка. Да си имам тия силните стрели, бе. Бах ти хакера. Бах ти нещото. Да, и... То не е човек. Не, изобщо. Просто не може да бъде човек този. Може това. Както се казва там. Някак си... Allow for good... Как направих стена точно. Аре да ходим към на някой остров да го бием. Тоня падна. То падна. Ама има там друг. Има друг да му налетим двамата. Да пусна вода. Окей. Че ако нещо са фейлни тогава става лошо. Защото като фейлна така гадно и е чувам на Макс. Не е умрял, ето го. Ония беше с диамантени работи, пък падна.
Някой като са тъпи. Вай, бягай! Бягай назад! Бягай с shift! Неумишлено него им секси се опитва да ни провали клипа, ама нищо. Нищо. Да, сега... Вие ми звъннахте и аз... Ама аз нали си затворих? Ти се добави сам, бати, на халитета. Вай, щеш да ма лепне, ма мини до главата. Аз паднах, ама се фанах за вода. Вай, аз отивам да му скачам на тоя. Той да цели. Такова, аз ще го занимавам и моят цели тебе цели. Майко, къв тоя е? Аз трябва да го откажа от теб. Занимавам докато ти... Добре. Оцелявам. Докато аз строя. Има лепна с единствената му снежна топка. О, не е била единствената. Ау. Хвани се! Е, Убита! Да, на един път ме удари 7 пъти. О. На един път ме удари 7 пъти. Аз рейджвам. Пак следващия. Виждам. Вай, нямам голден ейпълки, умирам. На половин сърце съм. Край. Нищо. Чакай. Аз ти предлагам да изиграем още един Skywars и да приключвам с клипа, то такива фейлове не се допускат в клип. Може след малко пак някой да звъни и още един. Да спрем клипа направо сега и да не го качва, защото... Няма, ще го качвам, а да изиграем още един Skywars. Айде. 3, Две скачи. 2, скачи. На този път кой ти е казал, че ще участваш в клипа? Пусна ли те? Да. И мен. На кой мап? На любимия ни. Добре, значи сме заедно и те виждам. Да, и хора, казвам любимия ни мап, защото... Тук спечелихме. С Муки спечелихме една игра. Да, и винаги са падат хубави неща в честовете. Имам ендър перли. Аз не. Точно до мен. И аз имам ендерпери да ходим при него. Мариде? Или да ходим в средата? Аз нямам ендерпели. Затова отиваме при него. Да. Имам даймонд меч. Добре, не се фейлнах. Къв бъг. Него им секси съм. Ето го там. Чакай, къде е? За какво ме пропусна, Веско? Бях точно до теб. Това беше венцето. Yes! Аз съм отгоре. Теб те е пуснал на бъгавия. Отрязан. Отрязания. Баш, Не, някой ме бутна. Целата, аз съм на 3 сърца. Пази се. Вай. Оня вече не нацели. Някой пише. Извинете хора, само да видим кой пише, че може да е важно. Да, важно, може. пръскам бутилки. Добре, пише. Звъннете, като ви свърши клипа, пише. Добре. И аз имам такива. Айде Чакай, бе. отиваме към центъра, то още никой ме не е ходил там. Не, да, отиват. Чакай Аз имам един стак дърт. Чакай, пази се, Илия. Пазя се. Както знаете, Илия Смуки се казва Илия. Да, и пак ще спомена, че тук скина ми е заед, но това вече няма да става, когато си купя премиум акаунт. И аз като някакъв голям лъкер, но се опитват да ме обселят, ама не могат. Скачай, ще дойдат. Добре. Ще оцелят. Затваряй се. Маре, идвай ти. Аз съм там, чакам него им. Добре. Оставих един вход, чакам него им. На мен ми трябваха само панталони и си намерих ето И такива. го са цялата работа пак. Изхарчих се едно дърво заради теб, На дърво. Да, това е много важно, Как може? Аз съм нямал меч. Аз оставих Iron меч някъде.
Аз го взех. Ето го. Добре, чакай. Всяко не запушат от всякъде. Слава и пак като миналия път. Вече 2 пъти става така. В ония епизод, в първия път, като победихме, и сега в този епизод, ако стане... Да, само този път, ето и него инсекси ще е тук. Да, аз се апгрейдна малко броня. Пази се оттам, трябва да го заградя. Пазете му, защото си апгрейдвам бронята на 2 левел. Добре. Вай, падна се едно и също нещо. Ще светна тук малко, защото много тъмно. Вай, на бутушите, на панталоните и на каската ми се падна едно и също. Чай и аз да видя какво има Веско. То няма много важни неща. Да, и хора, както Няма важни неща. Аз се казвам Веско. Да вземем това да го спукам. Да, аз взимам водата и тия простотии там. Аз взимам малко енчант бутълки. Как в цял мап и кой го щупи това да ти? Има някой на тавана. И не е облял слава. Не, това е лавата, ето където светна. Никой им пази се. Вай, без да исках Веско. М. Бързо отгоре, ще дойди, ще напревземи и отивай бързо. Както миналия път. Наби поясънка. Където? Та пак, бе. Добре, не умрях, на половината сърца съм. На половината сърца съм, как го казвам. Добре, Ау! What the? Фърлих си меча, диамантения, добре, не го им. По-опасно от миналия път. Това са самоуби даже. Лавата! Превзема ма! Спирам я. Вай. Спирам я. Добре, спрях я. Спасем си Лиам. Ох, добре. Никой друг не идва към нас. Останахме ние тръгвате срещу някой. Дето е на вода. Ще го бутам го от водата. Ще умира. Хвана се. И пак го взели. И умря, дами и господа. Умря. Yes. Сам да си апгрейдна меча, че от тония не можах да го апгрейдна. Лавата почна да ма седи, всичко почна да ма седи. Да. Сега ще го апгрейдна на 30 левел. Умря. Някой пише. Не баш на 30, на 24. Да. Ау. То няма да откара до 30. Да. Бах ти енчантиките Айде его. с други. Да приключваме клипа. Мияр, сам да си апгрейдна и лъка на... Първо да убием него инсекси и да умира. Кой сервер играе? Абе, Коя? за какво са включил, фейлваш клипа? Вие само ми звъните, някой ми звъни, ай. Ми просто затвори. Всички им затварям, вика, че им звъним. Те сами се добавят. Ще стане. Просто ужас. Апгрейднах си въдицата и ми се падна амбрейкинг. Някакви са толкова нахални. Психонахали. Какво цъкаш? Аз ли? Да, или така ми се струва? Не, цъкам десен бутон. Ага. Аз нямам левел, ама нищо. Апгрейднах си почти цялата броня без меча. Аз си хапнах голдинките. Добре. Сега всеки да отида на някакъв остров и там да почваме да се цепим. Добре. Аз съм учил на и то, дето дойдахме. Вие върнете някой на Трябва да са свързани. На тия 3 острова трябва да сме, защото да са свързани. Да, вярно, добре, и сега. Чакай. Фащай с водата. Добре, оцелях. По-добре да не беше хванисен да перли. Що? Така, да не си ги хапиш. Так. Добре. Свързани са. Държа снежни топки. Венци, ще пукна. И аз от тука. Една снежна. Ще изтръгваме на и умираш. Айде. 3, 2, 1, почваме! Борба за живота, борба.
Лиам ще му убие, както го гледам. Паднах! Фейлнах се. Умря ли? Да, гличнах и... Тътъл сервер е малко лагващ, ама... Нищо. Сега останахте само ти, Лиам и него. Та ще видя конферента, защото някои просто намират. Например, Fargames. Fargames. Как? Не, дето аз не съм шефа. Явно. И някой... Не знам кой е шефа, май е слайд 4. Подкрепя зимните спорт. Шибанк. Убихте ли се с него? Не. Само едно съвест. Казах ти добър вечер, не си сгонил нос. Гледаме, поздравявай. То се запали в лава. Аз се излезвам. Убивай го, виж какъв е слаб. На една пръчка живот е. Ако разбира се, както в него сил да се крие и да се загражда. Не, този път не. Той е пред YouTube. Да. Някои го баннаха. И някой постоянно пише. Това е Fat Games. Не е Fat Games. Дебели игри. Аз днес искам да скочих, ама диво. Аз... Какво правя сега? Седя, чакам. А също него ли, що не говориш? За малко бях завършен, ама сега още 6 миси. Добре. Гледам диво. Не още. Добре. Убил го. Добре, да, видях. И това беше от нас хора. Айде, тук не дадам. Лиам Смок и... И не Или Бенч 97 БГ. Да. И довиждане от нас. Довиждане.